Това не е истина. Това не е истина. Това е фотошоп. Ние сме грозна картинка. Грозна картинка. Да, той не харесва с него в една рамка. Ние никога не сме били фенове един на друг. Ама бърто, той на лъзика в момента ни прави снимки, абе не снима някак. Но не защото съм изпаднал в три. От панталона за жената ми излиза. На колената кула ти. Без проблеми пише и го вие бам. Хейтери, скейтери, мейтери. Който цапа хира си ти там. И без това в него вече си сам. Пари да ме излъчи трябва да им дам. Той е бил сега голям ти ри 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 рам. Как ще се разбива бизнес вижда. А каква пруска музика не вижда. Затова си правя права малък сли. Времето за мен работи ти. Както каза Тейдо и ти. Материала даже важи, даже ти. Проблем, значи с мен, имаш проблем. Смитака, имаш и проблем.